вече виждаме детайлите и знаем много по-конкретна диагноза, която да посочим на следващия специалист, който ще се заеме с пациента. Просто пациентът излиза вече с диагнозата подготвена. Ние разполагаме в отделението с съвременна ендоскопска апаратура, която позволява контрастиране и отсветяване с специални филтри на тези доброкачествени или злокачествени образования, като по този начин ние обективизираме още в най-ранен стадий промените, които са на лице по надлежащата лигавица на тези образования. Тоест ние ги хващаме в много ранен период. Близо около година имаме нов мамографски апарат, който много ни улеснява работата, тъй като е много по-прецизен и по-маневрен. Имаме добър ехографски апарат, също от няколко години, нова дигитална скопична система, графичен апарат, скенер и магнитен резонанс, който също от ново поколение. За пациента означава много по-бърза и най-вече много по-точна диагностика. За нас специалистите ни улесняват. Ранната диагностика е много важна за пациентите и за самите нас като специалисти, защото позволява лесно и по-бързо лечение и също улеснява възстановяването на пациентите по-бързо и също улеснява и нашата работа. Хайде сега заповядайте, лягате, главата към ринга, краката насам. Точно така. Точно така. Дигнете кръченца. Сега опънете ръцете назад, отпуснете ги. Точно така. Моята роля, основната е да предоставя максимално добър образ на лекарите, специалисти нуклеарна медицина. Ние сме щастливи, че имаме най-добрия стандарт, златния стандарт в диагностиката. Новия PET скенер помага за ранно диагностициране рака, разпространението в организма на пациентите и неговата агресивност. За да се направи нашето изследване, е нужно пациентът да бъде инжектиран с радиофармацевтик. Този радиофармацевтик е много важно да се определи точната аплицирана доза за самия пациент. Тя се определя на база телесното тегло на пациента и разбира се оптимизация на протоколите, за да може да сведем до минимум облъчването на един пациент. Колкото повече надграждаш една апаратура, толкова повече свеждаш до минимум облъчването на пациентите. Патолога е една част от така наречения мултидисциплинарен подход в лечението на всяка една болест и от неговото заключение и диагнозата, която той ще направи, зависи до голяма степен правилното поведение към пациента и неговото лечение. В взаимодействието с останалите колеги, разбира се, ежедневно ние беседваме, допитваме се, уточняваме фактите покрай всеки един пациент, за да може да се получи най-доброто за него и да се вземат най-добрите и правилни решения. Хубавото при нас е, че ние винаги с колегите имаме връзка помежду си. Когато колегата иска нещо специфично за някой пациент, има някакви съмнения, той по всяко време звъни, обсъждаме го, кое е най-удачното изследване да се направи, за да се потвърди или отхвърли определена диагноза и по този начин пациент не само получава определен брой изследвания, но получава необходимите изследвания, за да получи правилната диагноза. За всеки специалист е благословие да работи в многопрофилна болница с всякакви отделения, клиники и специалисти, а за всеки пациент е късмет да попадне в многопрофилна болница, защото каквато и да е диагнозата, може да намери необходимия специалист на същото място, без да се губи ценно време в търсене на други болници в други градове.
Личната грижа за нас е изключително важна и индивидуалният подход към пациентите. Когато му кажеш просто една добра дума, успокоиш го или подходиш поне най-малкото с разбиране, нещата стават много по-лесни и за тях, и за нас. Нещо, което много скоро, преди няколко дена чух, е пациентка, която не е от тази област, даже тя е от друго населено място, по препоръка на своя приятелка казала: отиди там да видиш какво е отношение и каква услуга ще получиш. Щом като за пациента и самото отношение е важно, нали, търси добра диагностика, но търси отношение и човечност и индивидуален подход, това вече ти казва, че ти може би работиш както трябва и да се стараеш да поддържаш определено ниво. Ако мога да опиша работата си с една дума, тя може би била страст.